САЩ вече работят за разполагане на оръжие в космоса и отхвърлят опитите за сключване на съответстващ мораториум. Това посочва руският министр на външните работи Сергей Лавров в своя статия, публикувана на сайта на Руското външно министерство, съобщава ТАС. Вашингтон пристъпи към осъществяване на плановете за разполагане на оръжие в космоса и отхвърля предложенията да се договорим за универсален мораториум върху подобна дейност, пише Лавров. Според него в момента в Съединените щати се забелязват признаци на началото на медийна кампания, която трябва да послужи като пролог към окончателния отказ на страната от договора за цялостна забрана на ядрените изпитания, който така и не е бил ратифициран от САЩ. Американската политика в областта на стратегическата стабилност Лавров определя като проява на ревизионизъм. По думите на Лавров, торпедирането от страна на САЩ, първоначално на договора за противоракетна отбрана, а сега и на договора за ликвидация на ракетите със среден и малък обсек създава риск да бъде демонтирана цялата договорна архитектура в областта на контрола над ракетно-ядрените въоръжения. Към ревизионистските действия Лавров отнесе и излизането на САЩ от съвместния всеобхватен план за действие по иранската ядрена програма, който е бил от ключово значение за прекратяването на ядреното разпространение. Той посочва и демонстративния отказ на Вашингтон да изпълнява решенията на Съвета за сигурност на ОНЕ за палестино-израелските отношения.